Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал за спортни карти B Card Collector. Днес имаме специална доставка от чужбина, така че сега ще видим дали това, което сме поръчали, е тук. Поръчали сме малко кутии. Видим какво стана. Имаме един Team Set на Man City. Още един Team Set на Man City. 24-25. Още един Team Set на Man City. Още един Team Set на Man City. 5. 6. 7. 7 Team Set на Man City. 24-25. 2 сета още на Man City от това трябва да предната година. Да, 23-24. Имаме новия флагшип 25-26. Още две кутии. Имаме два тин сета от новия хром 25-26. Имаме един характер тин на Ливърпул. И един Blue Moon Tops, който е с един гарантиран автограф на кутия. Това е. Това са картите, които сме поръчали. Ще видим коя ще бъде кутията, първата, която ще отворим в едно от следващите клипчета. Но преди да сложим края на това, ще отворим още една кутия. Това е карта, която съм си спечелил на търг. Така че ще видим дали това е картата, която съм спечелил, или е нещо съвсем различно. Джереми Фримпонг, автограф 40 от 99. Очаквайте в следващите клипчета отварянето на кутиите, за да видим дали са си заслужавали и какво точно ще изкараме от тях. С това слагам края на днешното клипче. Бъдете в очакване на съботното. Аз бях Боби. Ако това клипче ви е харесало, може да сабскрайбнете, да шернете, да лайкнете, да коментирате, за да може да подпомогнете развитието на канала ми. Благодаря ви.